може ли да кажеш обекта на твоето разследване, за каква сума става въпрос от гледна точка на дарения? Това не бих могла да кажа със сигурност, защото всеки ден сумите, които излизат като дарения на депутата Певски в медиите, се променят като стойност. Последно, вчера, според доста медии, са минали 4 милиона и половина и вече вървят към 5 милиона лева. В същото време, тази сутрин, здравният министър Ананиев по време на пресконференцията на Националния оперативен щаб съобщи, че заради засиления медиен интерес и обществен към даренията, ще трябва да съобщи даренията постъпили по сметка на Здравното министерство. И те бяха, ако се не лъжа по памет, цитирам, 4 милиона и 200 и няколко хиляди лева. Тоест излиза, че депутатът Певски е дарил повече пари от всички дарители, взети заедно към Министерството на здравеопазването. Така казвам, всичко това е според информация от медии. В хода на твоето разследване какво успя да установиш, откъде идват тези пари и има ли яснота за техния произход? Да, в разследването стигнахме до една фирма на Делян Певски и както се потвърди по-късно след първата ми публикация в сайта за истината, днес излезе втората, вече по-пълното разследване. Всички дарения водят към едно и също акционерно дружество, еднолично. Това на депутата Певски, Интрас ЕАД. За сега друго дружество негово не се е появявало като субект на дарения. Тоест това не са лични дарения, това са фирмени дарения, така ли? Това беше целта на моето разследване. От самото начало, по начина по който шумно беше рекламирана неговата дарителска кампания, в мен възникнаха съмнения относно тези дарения и един повод с едни 1000 бързи теста, изпратени за поставянето под карантина село Паничерово, тук в Старозагорска област, ми даде повод да продължа това разследване и разбрах, че следата е вярна. А както знаеш, ние като разследващи журналисти, като надушим следа, вървим по нея и обичайно стигаме до някакви резултати, до тези, до които достигнах и аз. Че лицето Певски не дарява. Той не дарява като физическо лице, а всички дарения са извършени през публично акционерно дружество. Има ли някакви нарушения, които ти успя да регистрираш по отношение на това как се отчитат тези фирмени дарения и как е трябвало да бъдат отчетени? Това няма как да бъде доказано има ли нарушения. Тъкмо за това разследването ни е повод да изискаме от съответните органи, Националната агенция за приходите, данъчната, ДАНС и други, няма да ги изборяваме всички отговорни институции, да извършат проверки, тъй като няма как да се достигне до документите на дарението. Дарението, по смисъла на търговския закон, представлява търговска сделка, когато е между два търговски субекта. В случая болниците са търговски дружества и Интрас ЕАД също е търговско дружество. Ние няма как да имаме достъп до тези документи. Те представляват тайна по смисъла на закона, когато са между два търговски субекта. Тоест имаме от една страна шумно обявяване на това кой е дарителя и от друга страна тайна по отношение на дарението. Така ли да разбираме като обобщим? Така излиза, но съмненията, че тези сделки са съмнителни от гледна точка на закона за пране на пари, трябва да бъдат доказани. Трябва да се докаже дали цялата документация по тези сделки е перфектна. А там, според търговския закон, закона за пране на пари, още един куп други закони, има множество изисквания, които трябва да бъдат изпълнени, за да бъде една сделка перфектна и за да бъде тя действителна. Защото, подчертавам, ако само едно от условията
необходими за сключването на, на тази дарителска сделка не е изпълнено, сделката става недействителна. Но и това са въпроси, това на да които ти нямаш как да стигнеш до отговор на тези въпроси. Няма как да стигнем. Даже нали, в отговор на това, което избълваха медиите на Пеевски, че с моето разследване аз съм притеснила лекари с многобройните писма, с които съм заляла болниците. Искам да кажа много категорично, че аз съм изпратила само два мейла до две болници. Една столична, университетската Александровска, и една многопрофилна болница в Пазарджик. Не случайно я избрах, тъй като това е един от избирателните райони на депутата Пеевски. Още една многопрофилна Старозагорската, където също Пеевски е бил тъй като Пеевски е бил депутат и от Старозагорски избирателен район. И имам на две писмени запитвания отговор единствено от университетската болница Александровска в София, откъдето пишеше категорично, че по закона за достъп до обществена информация не мога да получа отговор на въпроса ми, а той е единствен. Коя е фирмата дарявала от името на Пеевски? Да, ти превантивно изяде няколко шамара от така един определен кръг медии, заради това, че задаваш въпроси всъщност. Трябваше да бъдеш меко очернена. Меко казано, но очевидно това, тази тяхна истерична реакция показва, че всъщност ние сме бръкнали с пръст в раната, защото иначе нямаше да има такава истерия. Добре, благодаря ти. Венелина Попова, нейните публикации може да видите в сайта за истината и там може да разберете какво се случва с журналистите, които задават въпроси. Благодаря.